Един чудесен изгрев. Стартирахме по тъмно с една малка баракуда, ама не си бях взел камерата. И за сега това е. Няма кой знае какъв екшен. Ама се опитваме. Голям кеф. Поне днеска удобен ден за риболов. Тук на това пристанище съвсем не е лошо местенцето. Продължаваме. Дракон е баща ми. Отгоре имаше голям черен шип. Я, това какво е? Кало. Това ли е кало? А това е някакъв нормален размер за ядене, така ли? И си яде. Не съм виждал никога така риба. Я, покажи близко на камерата. Спри, бе. Ето, Его. ще ни каже. А никой от тях не говори английски. Зависи, има и такива къде говори. Я. Бащата чукна нещо. Отгоре с тази повърхностната твоите. Браво, бе. Не, бе, аз това ти казвам, че тук се дърпат много рибите, не е толкова голема. Нали ти е здрава пръчката все пак. Какво е това са? Как се е шибнало през опашицата? Спри, бе. Скумри ли това? Какво е? Какво е това? Питай го на английски. Нямам никаква идея какво трябва да е. Риба. Забач. Как дръпна? Изглежда като така, където си яде. What kind of fish is that? А, не вижда. Окей. Става. Какво е това? Какво е това? Че не го пипай. Това ли ще ми дръпне? Това ма е пак от уния. Майка му тебе. Абе, но какво правя? Попче ли е, драконче ли е, по-добре го не пипай. Как ще го пипаме? Нищо. Ето, фана ли риба? Фана. Какво е това са? Това ли е спарос? Чай да го видя, че аз тия не ги разпознавам. Ядливи са, ама какво ще го слагаме? Това изглежда идеално като застръв. Тук няма къде да дребнем вода. Спарос било. Какво е спарос? Красива рибка. А от чешмата не моли, нали? Опа! Риба. Севте. А не е ли такова? Не, какво беше това? Групърче ли е? Какво е? А не е драконче. Не. Ужас, как се е нашило лошо. Леко стипиш ли котица? Това какво е? Това е каравешник. Не, бе. Това ли беше това групърче, ама е някакво бебе, нали? Групърче, да. Да, не е от тия опасните, къде ти разказват тига. Че аз хич не им разбирам. Но малко лошо се е нашил, че го пуснем, ама... И той има някакъв шип такъв. Не, това му е куката. Да, кукичка. Че само на картинка съм ги виждал и ще им разбирам, аз за втори път метам на морето. Ние сме по друг. Виж, котката вече те чака даже. Толкова е голема, че чак те чака котката. Пак е това. Пак ли е такова? Попче ли е това или е такова? Нема. Или е драконче? Не е дракон. Нема шип. Попче е, нали? Че не го знам как изглежда дракончето. По-различно изглежда, не е като това. Отгоре има такива 3 шипа. Викаш се различава се, не е много такова. Добре. Дай го на оня. Значи и уния са били папчета, първите ти. Не, това беше дракон. А драконът е отдолу. Гад поема.
Ей, крадеци! Ейко. Тая като за аквариум, човек. Попчето. Такава ли е тая пак? Какво викаш, Спаро? Унищожителя на попчетата. Това не е, това е друго са. Какво е това са? Това знаеш какво е, бе? Фагрия, ама е бебе. Да нямаш и... Не. Ма съм ги виждал по-големите от него. Пускай го. Пускам го, те стават едни по-големи за ядене. Къде го са? Иде, мама ти. Айде бе, на свобода ще ходиш ли или няма да ходиш? Айде, чао. Не е и фагри, не знам какво е. Нямам никаква идея каква е тая. Че ще хвана. Чай е? На хляба ли? Не, на пилешко месо. Местеятва. Нямам идея какво е това дали си яде. Идеално. Виж котките как те гледат само. Тая по... Пак ли така шарена? Знаеш, че това май е такова, бе. На 3 бели. Знаеш, че това май е такова морския бас. На 3 бели на 6 метра. Но това е хубаво и за ядене. Ама не бе. Уж да, ама да разпознаем. Гледай бе, червете там и ги не. Това красота е. Маймуна. Гледа ти зъбите къде има. Червете там. На мене име сега ми кълвешата, ман. Ама та по-голема май, не. Какво е са? Това е съвсем друг вид вече. Не, бе. Изглежда като за ядене, ама не е спаро. За ядене. Ама е друго. Екстра. Какво си ти, бе? Аз ще мога ли го откача? Безкрайна Гъртия. Бати пропаста. Тук има да падаш. Какво фана, бе? Риба си фанал, бе? Нещо има, бе. Не, бе, лайна нека. Найлон е хванал, бе. Как успя да оцелеш този плик, кажи ми? Това за ядене ли? Не, по-малко. Не е голем. Нещо се затвори пръчката, бе. Взими тогава. Щом не го изваждаш тук така, значи добре. Браво. Его се в тето. Чекай да те снимаме малко. Нищо. Тая за ядене, бе. Я виж каква е. Какво е това са? Такива трябва да паш. От тия, ама виж какво тупаник. Фана по-голема от него. Лили. Такова е пак, ама баш какво трябва. Я виж какво е. То си е за ядене. Спаро, ама хубав. Да. Тия спарощетата си кълват. Тия може си ги ловиш цял ден. Това им е хубавото. Дойдехме на Нея Рода, така нареченото зад църквата, зад пристанището, къде има скари, има риба, както е поговорката в това. Фащаме разни риби, за съжаление много не ги разбираме. Имат чертички отзад, отпред, някой прилична, не знам си какви гущери. Има радет прилича и на змьорка. Фащаме разни неща, не знам повечето морски риби какво са. Чакаме да се свечери, да се постъмни, за да ловим малко по-сериозни неща, но тук как хвърлиш, така кълве. Ще хванеме някоя друга застръв. Ета, не знам това е с двете чертички. Ма ти верно големи тук отпред да ги фащаш от дупката. Ти си застанал на най-убавото место, знаеш. Така трябва да бъде, бе. Бе, това е за ядене.
Въобще не ги знам какви са, дали са за ядене, ама сега ще го откачим. Готов. Бати, и щом пусни веднага лова. А? Къцни та, къцни. Да напълним плик. Спава сме си. Хайде, на чея, хайде. То не може. Назота. Я го е къде на гът. Веко. Да, виж като резачки са и мостите. Отпреде. И остри зъби имат. Имаш такова дълго. На плувка мога ги побъркаш. Ние си ловяме за стръв, се подготвяме за до вечера. От това с двете черти модела. Да. Не, виж. Ама по-горе го чепа е само мръвка. Какви зъбки има, вампирски. Това. И кухата ще ти лапа. Направо си е вътре, нека да си при него. Ще не му пука. Гад. Да. Нема вече просто. О, тия Живарници ще дадеш твоя мая. Тамън за устата се хвана друга тия. Та по-малка. Змия. Тия могат да станат до 30 санти, бе, не са... Змиърки, за друго. Ги пуснат сега съм живарник и няма нищо. Какво? Косторе? Пак от тия. Това е някакъв друг модел са. Синегрида да не беше това. Така ли? Няма та... Не бе, от това оранжевото, къде миналия път го фъща. Къде е му била халюциногенна на главата, седеш се. Не, това беше друго. Такова с оранжеви черти беше. Ми на хляба ми удари. Екстра? Виж, че тук е по-добре от тази страна. Кога? От това пристанището. Отготвили сме стръв. Чакаме с тъмни да закачиме, да видим какво ще дава. Ги тумбачетата. А добре са уял. Я го дай това, го дай. Спарос, бей. На червече, бе, не съм врезал. Сега ще режете първа, ама на другата пръчка. Ето го ще. Поне с тия може да се забавляваш през цялото време, докато си береш стръв. Айде, дропшота почнахме го разработваме и на морето. Парченца от рибите, замръзналите, и ловиш. Какво ловиме? Какво си ти? От тия змийчетата. Добре ли? Знаеш каква голема кука го такова. Това не мога глътне вече. Ама е много забавно с тази пръчка. Ето. Прецизирахме вече дропшот и на това.
Та по-различна нали от оная, бе? Я да видим. Виж, че има шипова отгоре. По-различна. Има шипова отгоре. Виждаш ли ги черните? Къде са се накъдрили? Фани се с ръка, мамо стара, като ти покажем шиповете. Това май е баш това дракон, къде е? Има два шипа отстрани, има то гадния черния шип. Това какво си? Виж как е навирила шипчето. What fish? Виж как е изядена опашката, бе. Ти не знаеш какво става. Един път ми скъса и аз съм... It's okay to eat? Чули, бе? This to eat? Окей. Става за печене, вика. Да, бе. Аз хвърлих на сардинелата там. Преди малко ми скъса. Затова ли ходи за съндък? Да. Еми да дойме тук. Ами, аз ви кажа, че... Софиянци индианци. Аз съм от... Валентин Ивайло син. А твоето момче, Да. твоето... Той каза, че си българка. Кой? Къде го разбра, бе ти? Не знам. От тия костурчетата, тая дъжд не знам каква е. С точката. Къде паркира този кораб? Сега искат да папат гадовете. Върват с рибарския кораб. Инвазия, искат безплатна риба. Айде, Мишо. Айде. Айде. Какво е това? Внимавай, внимавай. Да. Това е дракон. Да, ама не внимавай, че всеки може да ковне. Това като скобар, бе. Какво е това? Риба, не знам. С тия халюциногенните, ме. Ужас. Колко риби има в морето. Фана риба ли, бе? В момента на дъното ли си ли риба вадиш? Вадиш риба? Тая голема, бе. Еба ли си мамата? А ти засичаш ли, бе? Кой не е виждал акула да види? Един приятел ми казва, че всички риби се ядат. Браво. Лехе на фило, кетони? Нещо? Не. Не е чак толкова големо, не ми връща аванса ни нищо. Вада нещо. Какво вада и аз не знам. Сега ще видим. За първи път ползвам техния метод. Полиангистроли, какво е това с новото кукички. С сардинка. Нещо вадим, ма какво е? Парцал. Парцал ли? Не. Медуза. Не, какво е това, бе? Скат ли е, какво е? Как се казва? Скат. Не е баш скат. Ама то шип да не е опасен. Не го хващал. Да, не смеем аз. Искай го навънка. Айде още една нова риба. Окей, не. Такава Пази се. С голяма и ми вика не я хващай. Абе, това е Тема. скат, бе. Скат, бе, скат си е. Тя се не в то пощеле, не пеше, де? Нами го тя. Салай. Браво. Обратно. Опасно ли? Да. Какво казва? За супа е. Мая малко. Да, ще го пусна. Опашката, внимавай. Да се внимава с опашката, окей. Моля се откача. Да, бе, не се завирай ти там, че... Еги е. Сардинка и техния метод. Ги слагат от, как се казва, от окото. Да, те са изчистени, точно, да. Виж, аз го гледах ги как го правят. Фаща е така. Телефони имат интернет, аз не знам. Да, аз мога. Так. И всяка една държава, и всяка една риба си има нейното... Точно така, да, и в България някакви различни имена имат. Аз и по принцип нищо не разбирам от морски риби.
Какво стана там? Абе, плувката. Плувката е скъсала и се фанал, аз с моята е фанал. Аха. Ще скъсам и двете. Ето го. Чепа. Полиангистро. Дай Да. Чепа. Намотваш, Да. посичаш от двете страни и е готово. Ей, не го направи. Гледай да не е с рога. Нямам никаква идея какво е това. Някаква рибка. Опа, имаме удар тук. Верно. Нещо има? Има. Браво. Тега е риба. Сеца се нещо. Его. Риба. Его са бикито. Какво е това? Аз па са бики. Полиангистро. Как го наречеше това? Да, на полиангистата. Хубаво е като... Ама как го каза? Забравих ми. Еба, ти рибо. Да, ние не сме много морски рибари, сега се учиме. И не им знаем имената, но тая за ядене е хубава. Я фани малко. Оп, и баща ми фрай. Ми май с шипа ти викам. Да бе, май не е таковне в кръка. Той е наготвил всички кухи. Няма значение. Лакомо животно. Айде още едно скатче. Браво. Ето го и той хвана един скат. Ти ги побъркава. Аз съм с една куканощеска, къде лових, тя е 5 имам. Браво. И не я сменявам. Това е хапано от нещо. А тук преди малко водата за това. Пълно е с някакви. Михалча, снимай бе. Май течението на реката, като ти опънати са такова. Бори се яко, ама май не е море. Не бе, кофта, покажи кофта. Това за тук няма един час набързо как спре и изтрепа моронажа. Душичка, гледай колко черва си къле. Я, да видим Чичо Бишо кой е фанал. Я то. Къде си бе, Щипол? Как се закачиш там ти сега бе, моето момче? Какво правим са? Како? Що си се закачал там? Идиот. Направо ги щупи. Явно има добър пасаж. Чичо Мишо ги лови по това едновременно. Виж кой ни изяжда сардините, она е удряла. Удрава и за мен е тук една. И край. Това е тия гадно. Да не щипи. Обърни го обратно. Виж го бе. Бах ти кютука. Ще се биеме ли? Какво става? Какво става? Ежиш ли се? Защо си хванал това? Защо? Питам те аз. А ти? Какъв ти е проблема? Бах ти големия. Виж го колко обувката ми е, бе. Да, бе, да. Бах ти зверо. Айде, гад. Бе, май си ядат, ама. Кой че ти го яде? Абе, я бе. Виж какъв е грамадан. Горгонзида. Какво правиш тук ти? Защо ми изяде сардинките ти? Идиот. Аре, бегай. Седи е така. Не е жена, не ходи си, бе, идиот. Тук плуваше бебе костенурче. И го виж каква маничка. Вати сладурчето. Раци големи беше фанал. Нек се живее. Да бе. Бебе костенурче. Занах един едвам го извади.
събираме. Въобще не бех извадил камерата, аз сега направо с фърлянето. Познайте коя зла гад реши да ми захапе това. Ето го. Най-злата зла гад с бруталният си шип. Иска да ме надене. Ей, драго. Дракон. Не ми се мърдай въобще. Ейди. Изчезни. Изчезни. Почваме ги. Ма ти види, виж, че си тръгна пръчката от водата, бе. Ама той забрави, че лови риба, бе. Вика, то нема. Но чекаш, па тя вземе да дойде, а? Нема, Аба аз видех, че ти слуга това и тръгна пръчката напред, бе. Та беше хубава деба. Нещо го задръпа. Какво беше? Много си малък, бе. Опаля. Много малък октопус. Сега ще те пусна спокойно. Айде към водата, бе, моето момче. Шматка. Айде. Така. Там, към водата. Айде. Дим да го няма. Нейлон. Искаше ми се да е охтопод, ама е някакъв чувал с буклуци. Деба. Бе, има малко охтопод. И той се хванал при мамката, ама се е хванал и за някакъв чувал нейлонов. Значи все пак имаше охтоподче. Айде, бе, гад. Пусни нейлона. Ужас. Какво да те правим сега тук, като не мога да те дигна? Пусни нейлона, идиотче. Така. Его. Не пуска, бе. Не пуска. Октопус. Пусни, бе. Пусни да изхвърлиме това бакук и да те пускам във водата вече. Оп, така. Виж колко си готви. Ама ще трябва да го пуснеш вече.
Няма как да те откачим, ако не го пуснеш. Да. Номер 3. Baby Octopus. Айде, пусни де. Пусни го. Така. Айде, изчезвай. Пиу, айде. Пак малък охтопод. Ужас. Изчезни. Нещо тук. Йоп. Има нещо, бе. А? Не знам още. Не се дърпа като риба, така че сигурно охтопод, да. Аз направо на този излет станах целият охтоподи, батко. Да. Дано да е по-голем, че нещо все дребни ми се падат, ги пускам. Да, пак е малък дева. Фу де е. Не, пускам ги всичките, въобще не се ебавам аз с това. Един съм вземал, а беше голем. То на колко килограма трябва да е задали? Над 750 грама. Да, над кило. Оня където го вземахме е над кило със сигурност. Ето, идеален. Чао, хайде, чао. Изяда ми рибката. Ето, набарали си ги най-накрая. Да, ти с колата ли имаш него? Не ми се взима стола, че тая пръчка има там. Се притчите. Дай виж. Той трябвало едната шайба отпретената отзад. Ема ти като си ги извадил, аз затова ти казах, че не знам какво е такова. Сега се върти нормално. Тая даже е точно през остенцата. Това ли е синегрида? Не бе, нали миналата година на ти им викаше кало, само че те са големи. Следващия ден човек ти викаше, че е хубава, а не е такова. Де бе, направо отпреде. Идеална е. Приказка. Дай какви големи. Айде. Ако спре ветра... Това едното не е ли костур, бе? И не знам, нещо може... Има ли такъв морски костур? Има. Не го знам какво е. Откъде я знам и аз? Ама е хубавец. Дай кепа, дай кепа. И мен има пулка, бе. И пак през устата се е копна. Той е много манечък. Да? Пак ли си нигер, че си фана? Не бе, такова е пак. Бе, ти си направя, бати, четвърти, пети път минаш през всичко в краката ти. Къде дядови не преча, бе? Некъде на друго место. Ми ходите на... Банани. Риба ли е? Бе, риба, бе. Ма бая аванс нещо, бе. Там, бе. Я то. Какви си тия аванси, бе? Много ти е лаба в аванса ли? Какво е? Не, бе, мотам, бе. Да бе, малко само го стегни. Охтопод ли е пак, бе? Сигурно е. Да. Охтопод е, виж как се разперва. Айде, бе.
Малко е. Мама ти де. Ма какво става, бе? Ела в тия аванса, стегни още малко и да го Стегни, открой. бе. Давай бе, 2 ръце имаш. Я го е. То голем, бе. Да, то е екстра. О, ихо, имаш късмет. Чай само, ще го откъснеш, чай да го гребнем с нещо. Ами, в турбата им дръж. Откъсна се, откъсна се! Откъсна се! Изключително чудесно време за риболов. Малко мърда водата, ама това не трябва да те притеснява въобще. След 5 часа вика въобще трябва да ходиш за тия работи. Оттам нататък. Трупат се. Този път тия са по-такива, нали, като за ядене. Реални са, бе, ма да видим дали Такова е. Тия вчера какво ги лови? Кефал ли? кефал, Или е това, какво беше там? леферла, брак. Не бе, вчера къде ги лови, бе? Това не е отров. Айде, видиш, тук е. Какво е това са? Не знам какво е. Какво риба? Имам по-малко. На това мамо викат морски костур, не е ли? Не знам. Да, костур е това, морски костур. Нали той така трябва да е такъв на някакво Той черти? е хубав, бе. Уж. Да, бе, морски костур, бе, дай, бе. Ама колики има. Дебеланчо, Уж. да го взимам. Тия са баш какво трябва, май. Ето, това са. За ядене. Да. Дай светлината. От тия, ма бати големото. Са фрит ли е? Не, от тия са жълтите черти. Къде им... Фрит няма такъв дебел. Кало, мало. Да не е ципура. Колики, бе. Кой е там ще застане? Давай на там ще него. Идеално. Панай. Разгиле, бе, дочека го, бе. Мамката да е, бе. Ама гай колко бе, бе. А? Бах му, майка ти звера. Браво, Ико. То си е в норма. И как норма, бе, дай колики, бе. Екстра е то. Баш какво трябва. Защо поседим още малко тогава? Най-накрая. Ево ти прав. Айде. Браво, Мишо. Гай колики, бе. Дръпа бега. Няма къде да бега вече. Ама скепа си е друго. Бах неговото, мамичо. Големивкото. Нали? Екстра? Те стават и много по-големи, ама то си е окей. Да, бе. Мама ти де. Гад де е, бе. Спотих се. Бабата ще яде от топот. Нема, Ивко ще яде, я нема. Не, баса го. Това ще ти ям. Той си. Вади го ще му еба май. Ама то се е закачило са. Сега... Тия кутия. Я колко? Я мама ти де. Браво. Гад. Майката му се еба. Къде ще ходиш? А? Къде ще ходиш сега? Къде иска да ходи? Ще му вече. Най-накрая удари. Ето.
Вече. Колко време? И какво църка така? Мърда? Не, какво? Плюе, той още не си изплюл и това даже. А ти давам нож. На ти нож. Я то. Какво е това, бе? Слабо ми е влакното. Да. То си е риба това, бе, виж. Това е бая риба. Уха! Сега ще видиш какво е. Лефер. Не е ли лаврак това? Лаврак. Да. Да има майка му. Бързо щехме седим още. Абе, кой е измръзнал? Краката ми измързна. И то читав даже. Уха, много хубаво. Дай го натам, да го снимаш на плочките. И си пигумиш. То може да има, бе. Може да има... Да не е подошъл пасаж с лавраци. Еми, що изчезна малките? Я го иска. Ето такива и они ги ловил нощта. Читав е, да. Не бе, те стават и много по-големи, ама то си е читав. Циркате ли си ти? Да? Циркате? Да? Да. Ти ли си най-големия лиглю? Айде, атака отзад. Како? Нямам нищо в мене за ядене. Ти къде се катериш сега? Да. Значи...